Е, такава жена се търси. А, той да не е лесен мъж, Денислав. Я, моля ви се. Изневерява. На Соня, не си ли изневерява? Изневерява съм и как да не съм изневерява? Е, тя знае ли си? Е, по-сигурно знае. А тя изневерява? Еми, как няма да ми изневерява? Аз не съм и вярвал никога. Сигурно ми изневерява. Аз никога не съм и вярвал. Ми да. Важен ли размера на гърдите? Аз не съм цицоман по принцип. Но... Жените, размера на мъжете е важен. Но ще ти кажа нещо. Мъжете, как? Е, случва ми се много пъти, когато съм се лягал с жена, с малки гърди, изобщо не съм я съблечил нагоре. Сериозно ти казвам. То няма смисъл. Е, за какво да я съблечил? Но то няма видиш нищо. Да. Викаш, за какво се кубиш? А, не, не, изобщо. Ами, търси, търси, успех ти пожелавам аз. Случва ли се да спиш с проститутка? Не, верно, това не ми се случва, обаче ще го направя това нещо. Искам да видя какво е. Да го усетя това чувство. Да си платиш. Да, не, обаче ние сме се разбрали с един мой приятел да го направим така. Понеже сме си казали, че никога няма да си платиме на жена, за да правим секс. И се разбрахме така. Той ще ми плати на мен, аз ще му платя на него. Все едно, че не сме си плащали, да усетим за какво стана въпрос. Ага, а ако жена ти плати на тебе да правиш секс, не се навиеш? Абе, зависи колко ще ми плати и коя ще ми плати. Значи си склонен. И как? Ето, няма смисъл. Ако в главата пак не става, слагай чувала. Имаш ли се за красив? За красив не, ама съм чаровен. Чаровен си? Да. Това ли е важното? Е, какво да е важно на днешно време? Да имаш пари, да изглеждаш добре, да се обличаш добре. Какво друго ти трябва? За да бъдеш с една жена. Красив. Кът си красив, какво? Кът нямаш един лев в джоба, какво правим? Ще излезеш ли с него? С коя българска манекенка? Плейбой, звезда, актриса, певица, би искал да си легнеш. Ох, леле, това не трябва да го казвам, защото ще е кофти после. Е, защо? Е, да, как бе. Е, искал, всеки има право да си мечтае. С всичките искам да си легна. С всичките хубави, които са. Хайде, дедами, започваме с надаването. Първа сума 2000 лева. Абе, да ти кажа, не се сещам да съм обиждали, ама чакай малко да се помайтапиме. Ще ти разкажа една случка. Когато бях с една много красива мацка и си излезнахме вечерта и се прибираме в хотела и ще правим секс, обаче тая ми каза, заиграхме с всичко игрите и накрая ми каза, не, не, до тук, спираме. Е, това беше за мен обида. Защо? Е, как няма секс? Възбудила те и те оставила така. Какво правиш? Сам. Защото оставих? Каква е причината? Е, според мен, нарочно. За да ми покаже, че може и да издържи. Е, каква е тази глупост? Прибира се с тебе, ляга. Прибира се, ляга си, обаче ето. Пък нищо. Да. И какво ти показва? Е, после имаше нещо, ама първият път нищо. Получи ли се? Е, как? Аз никога не се отказвам. Аз се боря до край. Ти апелираш ли се? Ми, опитвам се. Да. На места? Насякъде. Навсякъде? Да. Това е важно за него, ще се бъдам. Ами аз го правя, защото аз се чувствам по-добре. Има сега мъже, които не са епилерата, ама сега... Мен ма дразна. Поне си ги намалят. По-добре. Какво е това? Някакъв... Около с мен ти ще си легнеш ли с такъв мъж? Не. Не, ми. Били си пуснал мустаци като на Мило Калайджия. Не, бих си пуснал, ако смисъл, ако нещо се наложи за някой клип, нещо такова, или някъде трябва да снимам нещо, ама иначе не, как ще ходя с мустак? Ходя си винаги така небрежно брадясал, ама с мустак. А мъже предлагали ли са ти секс? Да. Имаш такова излучване пред тях? Абе, много ги привличам, не знам какво става. Сериозно ти казвам, ми се е случило, особено сега напоследък, адски много, разбираш, те мъже не могат да разберат, толкова много педали има, че това нещо не мога да си го обясня как става. Хубаво момчета и имал съм предложение. Пари са ми предлагали даже. Не,
някой известен? Имам и такова предложение, ама няма да коментирам кога. Ти пък нищо искаш да коментираш. Е, ма не, как да го кажеш сега човек? И какво, човека си знае? Да, той си знае, ама никой друг не знае, нали ще го разберат това нещо. И гейчетата залитат по Денислав. А представяте ли си, ако стане известен фолк певец, какво ще стане? Ти изглеждаш доста добре. Благодаря за което. Се забелязвам. И ти. Да те попитам нещо, спортувал ли си? Да. Преди близо 3-4 години, 3 години се занимавах с футбол, тренирах от малък и си играех, 10 години играх, обаче дойде момент, в който реших да се откажа. Видях, че няма смисъл и... Защо няма смисъл? Ми, в България къде стигаш? Много рядко може някой да стигне. Трябва да си уникален талант и да имаш гръб зад себе си, да ти помогне някой, да ти подаде ръка. Аз от този малък град, кой да ми подаде ръка? Кажеш. И какво да се докажеш? Къде да се докажеш? Там играеш на някакво съвсем друго ниво. Не е група нещо да те види, някой да те хареса. Е, ако, ама нямах тогава тая възможност. А и пък... ти сега ще попееш. Нека, сега ще си попеем. Аз съм доволен от живота си, имам си работа, всичко. Мен нищо не ми липсва. Е, какво да ти липсва? Пееш си, хапваш си, танцуваш си. Твоите устни са много вкусни, не го отричай, а се събличай. Ти най-опасна, що ме боли, от твоите устни сърцето, що кърви. Твоите устни са много вкусни, не го отричай, а се събличай. Ти най-опасна, що ме боли, от твоите устни сърцето, щом кърви. Искаш ли сериозна приятелка или не искаш вече? Какво ти кажа? Има моменти, когато искам, има момент, когато не искам. Винаги ми е било хубаво, когато имам човек, с който примерно знам, че в момента той мисли за мен. Звънка си ми, чуваме се, виждаме се, заедно сме си. Но по някой път ми това нещо ми дотяга. Постоянно да имаш някакъв контрол. Къде си, с кого си, какво правиш, и аз се прибирай. И това ми се е случило. Има ги положителните и отрицателните стихи. Ами да. Не бе, аз разбирам да правя нещо, да ми... държат сметка да му кажат. Ама аз никога нито хода някъде излизам с друга жена, седа си вкъщи. Айде сега. Не всички така ще кажа. Добре, да съм виждала някъде с друга жена? Не. Ма ти не живееш тук, аз как... как да не виждам? Аз съм постоянно тук по заведенията. Не съм ти видяла изобщо. Ето. Видяма. Един път обаче сега не си признаваш. По принцип не съм те виждала. Ага. Ето виж, аз се сетих за един случай, когато ме видя. Добре, после ще ми кажеш. Ми много приятно ще си говорим, обаче нашето време много напредва. Тук имаме само едни 15 минути, в които ти трябва да разкажеш всичко за себе си. Но много се надявам кариерата ти на певец да потръгне. Дано. Да си в една страхотна музикална компания. Да направиш най-невероятните клипове. И... Благодаря ти много за хубавите пожелания. Дано да мога да успея да се развия. Разбира, ако стане това нещо. Благодаря ти много. Последствие. Мерси за разговора. Мерси. Това беше от мен за тази седмица. Надявам се, Денислав ви е зарадил с малко емоции и сте в очакване на следващата ни среща. Тя ще бъде с един млад, току-що разбил 10 годишната си връзка футболист. Така че ще бъде интересно. Чао от мен и много слънчеви емоции през седмицата.